Уважаеми колеги, господин Митов, уважаеми гости в залата, започва второто изслушване на кандидатите за генерален директор на Българското национално радио. Тук е господин Антон Митов. 15 минути имате за представяне на концепцията или ако желаете да допълните нещо, което не е намерило място в текста, който сте предложили на съвета за електронни медии, след което въпроси от членовете на съвета, приблизително около 20-21 минути, въпроси и отговори за всеки член от съвета. След като бъдат изчерпани въпросите на съветниците, има възможност колегите от Българско национално радио, които присъстват на изслушването, да зададат своите въпроси до 5 минути и 10 минути отговор. Общо 15 минути е времето, плюс въпросът, който е пристигнал вчера на имейла на СЕМ, който ще бъде зададен в времето на журналистическите въпроси на всеки един от кандидатите, които присъстват тук. Господин Митов, вашите 15 минути започват сега. Добър ден, колеги. През цялото време, докато писах концепцията, се ръководих от две неща. Едното, че и до ден днешен радиото е най-бързата медия в света и у нас. А другото е, фондацията Конрад Аденауер е направила едно изследване, което вие всички знаете, че 71% се информират от националното радио, а 30% все още му имат пълно доверие. Поех радиото в тежък момент за него. Ще бъда максимално коректен. Поради проста причина, че когато нещата се развиват, обикновено преди това се разрушават. За да има прогрес, трябва да има и регрес. Поне моето мислене е такова. Това си е лично мое мнение. Тежък момент, защото и самият аз бях изненадан. Нищо, че работя от доста отдавна в Националното радио. За това как могат да бъдат нарушени някакви връзки и как могат да се възстановят те. Иначе нещата, говоря все от лична моя гледна точка, искам да го знаете това, са много лесни за поправяне, просто трябва да се прецизират. Ще се опитам, ако някой ми зададе въпрос, да обясна как точно. В радиото имаме прекрасен одитор, тя се казва Руслана Белчева, даже се кандидатирала и за генерален директор. Тя единствено предлага едни правилни неща, които никой не ги чува през цялото време, тъй като за да върви една институция трябва да има връзка между отделните дирекции. До ден днешен такава връзка няма. Много преди имаше, нещата ставаха бързо, беше прецизирано всичко. А сега някъде по пътя в цялата тази история, за да се развива радиото и да се движи като стара къща, тази връзка е нарушена. Много по-лесно стават между отделните директори, между които се разбират, да си общуват помежду си и да се задвижват нещата, ако всеки ден един я досажда на другия. Извинявам се за олекотяването на този момент, но е точно така. Иначе, през цялото време ти просто нямаш представа какво става. Защо един документ, който е предназначен за тебе, не стига до тебе, а излиза в интернет пространството или някъде другаде. Това са много важни неща. Ако искаме една машина, каквато е сериозна, и радиото да върви както трябва, това нещо трябва да се възстанови. Затова казах аз, че нещата са много лесни. Това лесно може да се възстанови. И както започнах от самото начало, за да не се повтарям, непосредствените цели и задачи са ясни за всички, аз съм ги написал. Трябва да се продължат преговорите за увеличаване на бюджетната субсидия, но вече за 2021 година. Не може да говорим за 2020, тъй като тя е дадена и е това. Всичко е решено. Трябва радиото да намери начин в рамките на 2020 година с тези пари как да реорганизира разпределението на парите. Може да се реорганизира,
може да се преразпредели, включително и за такива тежки неща, както се казва за заплатите. Но трябва да има воля от всички да го направим това нещо, а не само от генералния директор и управителния съвет. Защото това е много сложен процес. Моята задача беше през цялото време да се опитам да намаля връждуващите между отделни групи и до някъде мисля, че успях за тези 3 месеца. Те повечето случаи са спонтанни и доста емоционални, отколкото рационални. Защото ако ние работим заедно, ние работим за каузата Българско национално радио. А когато воюваме по вежду си, това унищожава каузата Българско национално радио. За да работи човек в радиото, трябва да има сърце, ум и хубав глас. Това е много важно. Но без сърце не става нищо. Воюването вътре в системата на радиото е най-голямата грешка през цялото време. Откакто щях да кажа съществува то, но не е точно така. Мисълта ми е, че последните години някакси се понарушиха доста връзки и контакти. Иначе имам намерение да сформирам работна група, която да извърши функционален анализ на БНР и отделни звена в медията, които да доведат до оптимизиране на структурата и дейността на Българското национално радио с оглед намаляване на разходите. Тук мога да добавя само, че доста звена от време на време през годините наблюдавам се организират допълнителни празници. Ние сме обществено радио, имаме не можем да правим неща, които от частните радиостанции се правят с цел реклама и популярност, ние да ги правим същите. Тоест, всичко се развива в сградата на радиото. Изключение прави, примерно, Аполония, сега 85-та годишнина на това. Всякакъв опит да се изнесе, аз лично съм изнасял предаване през годините, е обречено на неуспех. Не виждам причината, за която трябва да се прави това нещо или да се организират хепанинги на поляна. Повтарям, пак изхождам от позицията на човек, който държи това радио да е национална и сериозна институция. Другото е комерциализиране на обществено радио, което за мен не е допустимо. Разбира се, през цялото време имаме добри примери, когато се опитваме да намерим добри бюджети, без мое участие, преди имам предвид, и сега вече с моя подкрепа. Прекрасен пример за това е Радио Варна и Радио Благоевград. Те правят записи, изнасят концерти и някак си успяват да докарат допълнителен доход на бюджета на радиото. Което е капка в морето, разбира се, но е сериозна заявка, че това могат да го правят всички регионални радиостанции. Така имам предвид и разработване на стратегически документ за дългосрочни приоритети и развитие на националното радио, необходимите ресурси, периода на постигането им и отговорните деца, структурите, за това, което говорих в началото, това ясно може да се подреди. И поетапно преминавам към разработване на бюджет, ориентиран към заложените насоки, политики и резултатите от тяхното изпълнение. Отделено е бюджет за хаотично, за различни неща. Някога и целенасочено не е било чак толкова хаотично. Ето сега гледам, когато завеждах Радио Бинар, имахме една камера и една, която не работеше. Продължаваме да стоиме в това състояние с една камера. Имаш опити да се купат други техники и други неща. Ако искаме да се развива това модерно нещо, което трябва да бъде с младежка насоченост, може би трябва да помислим как рационално да отделиме средства за техника, която да ни бъде от полза. Прекрасен пример в момента за това, за което говоря, е Неделя 150, което се излъчва и в интернет и стои много добре. Бих искал по-сериозните дискусионни предавания, които са
се развиват в радиото или ще се развиват, също да се показват в интернет. Това, разбира се, е свързано със средства, закупуване на скъпи камери и отделяне на по-голям екип, но и това е поправимо, не е трудно, въпросът е да има воля. Имам и други неща, които бих добавил, които ги няма в концепцията, не съм ги описал. Това е, което е за нашия сайт bnr.bg. За сега сайта върви само като представителен, но ако аз съм закъснял, искам да проверя новината, тя не се архивира. Другите средства за масова информация го правят отдавно. Аз самия направих разработка още преди два директора да стане това нещо, но то продължава да не става. Не мога да разбера защо. Може би трябва да се отделят средства за тази история. Не може един съвременен сайт, който първи подава информацията или по-скоро най-бързото останалите на радиото, да не можеш да видиш след това или да прочетеш или да чуеш за какво е ставало дума като архив. Говоря за основния сайт. Архивите са отделна друга история, която също се развива. Тече цифровизация. Там по мое настояване се откри специален отдел. Иначе нямаше как да тръгне тази цифровизация. А дълго време, с извинение за думата, се мотахме и най-накрая го открихме този отдел. Бих искал да добавя само за нещо, което смятам, че е грешка, обаче се възползвам от инерцията или може би защото така е дадено, за Радио София. Радио София не съм много убеден, че трябва да се развива като младежка програма. Радио София трябва да разглежда може би и друга възрастова група, по-възрастова група, и да работи за обикновените проблеми на обикновения човек в София и околностите. Може би ще има така по-голям шанс да се развива и за бъдеще, отколкото като младежка програма, поради простата причина, че младежката програма трябва да бъде в бинар. Това съм твърдо убеден, бях го доразработил по някакъв начин, може го направих твърде лично тогава радиото, но радиобинар имам предвид, като вкус и предпочитание, но не смятам, че съм бъркал, защото тогава тази възможност беше добра и се слушаше и гледаше от младежи. Независимо, че вътре има стримове и за класика, но това е един по-лесен достъп до тази прекрасна музика, как да достигне човек. И третото, което може би трябва да добавя, което не съм го развил много добре в концепцията си, радиото не обръщаше внимание по мое време на детски сайт за най-малките. Моята идея, която го създадах, въпреки тежката съпротива, най-накрая го направих, беше единствено се ръководеше от това, че много смесени бракове има в чужбина, в които са, майките са българки. Огромна част от тях нито могат да пеят, нито да рецитират приказки. Това е просто талант трябва за тази история. Идеята ми беше от телефона да се пускат детски приказки, музика българска на децата си, докато ги хранат, докато за да не се забравя български език. То, просто ясно. За съжаление не се прави още добре този детски сайт и това е което мога да добавя. Нали? И ако имам още малко време, не знам. Да. Идеята ми е предаванията за чужбина, която са ми болка. Че, признавам ви честно, защото началото много-много не знаех какво може да се направи с това. Предаване на чужбина имам предвид Радио България. За мен Радио България трябва да се развива много по-сериозно в този вариант, в който е сега в интернет. Това е единствения начин това да достига навсякъде, до, по света, на всякакви езици. И ние да се ръководим не само от представителната част на поднасенето за хубави неща за страната ни, а и да обясняваме и доколко можем да анализираме различни събития, пречупени през българската гледна точка. В Радио България един от езиците е български, той трябва да се развива още по-сериозно.
признавам честно, че преди смятах, че това не трябва да съществува, на грешен път съм. И смятам, че това е много сериозна част от Радио България. Другото, което искам да вкарам там, правени се опити през годините, примерно за Христо Ботев и за Хоризонт, от регионалните радиостанции не се използва пълноценно техни предавания или се използваше спорадично. Много е добро това нещо да съществува в Радио България. Винаги има нещо, което да предложат регионалните. Това ще заинтересува и българите, и хората, които владеят други езици. По някакъв начин би била добра идея, която може да се преработи, за да се стане още по-използваемо Радио България за аудиторията. Да се чете, има предвид. Госпожо Георгиева, заповядайте. Бих искала да благодаря на господин Митов за концепцията. И първият ми въпрос е свързан с срочността на мандата. Смела концепция при управление с вече одобрен бюджет и съществуващ управителен съвет. Достатъчен ли ви е срока за изпълнение на всичко, което сте представили в концепцията? Това е първият ми въпрос. Бих искала да развиете допълнително тезата си, която сте описали така накратко в концепцията, и тя е за пълномощниците. Това да разбирам, че е споделена отговорност, да разбираме, че е начин за възстановяване на тази загубена комуникация, за която вие вече споменахте. И ви благодаря. Да отговарям, да. Това е включено. Аз започнах с, без да лекотявам с нищо това изречение, че нещата лесно могат да се оправят, когато се гонат, защото, примерно, ако един влак е вървял някога, просто ако се счупили няколко винчета, може да се поправят и те. За мен този срок е напълно достатъчен. Може би като организация вече, но това е въпрос на хора. Може да се привлечат и по-добри специалисти или хора, които да се подготвят вътре в радиото, за да се изпълнат по-добре задачите. Аз тази концепция съм е мислил в рамките на тия 3 години. Периода, който на мене щеше да ми обърка нещата, аз го направих като временен директор. Тоест, за да започнеш една концепция, минимум ти трябва 3 месеца, за да се ориентираш, да разбереш какво става. Аз този период го получих, благодаря за което, и затова казвам, че ми е достатъчен срокът от 3 години. Пълномощниците, това няма да утежни или да бюрократизира повече нещата, просто ще го обясня. Много от звената в радиото нямат представители. Архивният фонд няма представител. Той неясно защо не е поканен и на програмен съвет. Техниката нямат представител. Когато се решават сериозни въпроси за заплати и ДМС, трябва да има... Не навсякъде се появяват директно човек, който да следи и да доведе до знанието на директора, примерно на РРС-тата, която се определя. Аз искам, когато обсъждам в София с профсъюзите ДМС-то, да имам представители и на регионалните радиостанции. Ролята им е да осъществят по-бързо тази връзка. Това нещо го има като пълномощници, когато става дума за управление на риск. И се събират при по-големи. Аз не случайно споменах нашата аудиторка, която доста се старае да ни обясни нещата, но понеже говори на сложен език и ние не можем да го разберем. Но аз се разбирам. И ви казвам, че идеята за пълномощниците до някъде идва и оттам. В никакъв случай не се усложняват нещата, не се бюрократизират повече, и това е при големи творчески въпроси и финансови. Трябва да има и представител от редовете, от редовите, на тези звена, които няма такъв.
Заповядайте. Господин Митов, аз ще се закача за последния въпрос, защото също го бях планирала, тъй като така напрежението, противопоставянето са въпрос, който притеснява всички ни. По отношение на тези пълномощници и общите събрания, такъв модел съществува и досега. Вие ще включите нови представители. Какво обаче ще направи този механизъм работещ по-добре? И още нещо от вашата концепция, пак по същия въпрос ми направи впечатление. Приемане на 3-месечен график за общи събрания на пълномощниците, заедно с представители на синдикатите и на ред колегията, заедно с ръководството и управителния съвет, ще бъдат подлагани на обсъждане проблемите на националното радио. Този малко, не малко, много широк формат леко ме притеснява. Не се ли смесват различни дейности, синдикатите да се занимават с синдикални въпроси, с синдикални проблеми, ред колегията съответно с журналистическите, редакционните. Не казвам да не се правят общи събрания на пълномощниците. Това си е практика и в двете медии. Не знам дали разбирате какво ви питам. Разбирам. Този широк формат очевидно е вашия подход. Няма ли, не крия ли обаче той рискове? Всеки да се занимава с всичко. Ами не е всеки. Такива... Те затова се казват пълномощници. Да, това ще има пълномощени лица. И синдикати, ред колегия, управителен съвет. Не винаги... По всички въпроси, така звучи. Да, не, не, не. Казах не по всички въпроси. Нещо може така би не съм го написал както трябва. Става дума за големи събития, в кавички казано, смисъл, когато се определят заплати или примерно аз смятам да преразгледаме длъжностните характеристики за много от звената и да оправя, ако имам тази възможност, не знам дали е точната дума, някои от структурните звена са структурирани по грешен начин. Те добре си вървяха в предишния вариант. И това до някъде много обърка. Когато трябва да преструктуираме, тогава ще събираме по-голям форум, за да си кажат всички хора мнението. Профсъюзите присъстват там социално да не се объркат нещата, а пълномощниците вече гледат и творчески, и социално, и вече като пряка връзка на хората, които са по звена. Да. Около вътрешната атмосфера още малко. Предвиждате създаване на гореща линия за подаване на сигнали от служителите, която да гарантира анонимност и разглеждането им по компетентност. Това сега не е ли възможно без такава гореща линия, когато някой има проблем или въпрос по пътя на иерархията да отиде да го постави? Няма ли това да създаде още една възможност за напрежение, за подклаждане на напрежението? Какво имате предвид конкретно? Значи това е правено. Не съм убеден дали е много успешно, но трябва да има възможност не генералният директор да изслушва всичко, а да се събира в една банка, да разгледа човек неща, ако има, може би, в вътрешната интернет мрежа, която и нея съм е създал аз. Между другото, не говоря за интернет, говоря за БНР прес и така нататък. Може и там да се отдели, може и в интернет, където това се гледа от човек и вече се преценява кое си заслужава доверие и кое не. Има опасност, иначе, понеже аз съм... При мен е широко отворена вратата и ме питат за какво ли не непрекъснато. Смисъл да аз да не издържа. Какви са отношенията ви? Как работите с настоящия управителен съвет? То е заварено положение. Ние сме в една по-особена ситуация за първи път след извънредни обстоятелства. Никога не се е случвало до сега. Не е много добре, когато случваше се в началото, когато бяхте назначен за изпълняващ длъжността генерален директор, да комуникирате с управителния съвет през СЕМ и други институции. Това е много тревожно. Да, така е. Тъй като аз този управителен съвет не зависи от мене. В началото имаше леки опити да се
не успявахме да се свържим, но от известно време мога да кажа, че повечето от нещата, ако не всички, са или с резултат 4-1 или 5-0. Успяхте да ги увлечете в вашите виждания, в вашата концепция? Те са разумни хора и те също искат да се работи в Националното радио. И започнаха да работят в полза на Националното радио. Тоест, аз това, което обясних за тези отделни враждуващи групи, аз може би в началото бях и самия, защото аз съм доста емоционален и да се изхвърлям, но овладях тази емоция, защото с емоция нищо не се решава. И тръгнах да работя по друг начин, с разговори и дебати, за да се разберем. Ако нещо, което не става предварително, няма смисъл да го подлагаме на обсъждане, докато не се изглати. Нямате генерални, радикални разминавания и виждания, така ли да разбирам? С управителното тяло, което е изключително важно. Може и да имаме за някои неща, но те не са чак толкова радикални, нали, и глобални. Имаше едно намерение, заявено пред СЕМ, за увеличаване продължителността на някои от регионалните програми. Това и ваше желание ли, ваше виждане ли? Защото то не се финализира. 24-часова програма. Значи от години през лицензията. Регионалните радиостанции работят 24 часа, без да са лицензирани за това. И нашето желание беше това най-накрая да се лицензира. Въпросът е, че трябва да решим сега, ние имаме въпрос от вас за финансирането на това, как в рамките на тези финанси това нещо... Аз сега да ви питам, финансовата обосновка. Мислим още с отговора си. Просто не може изведнъж да го дадеме, тъй като много други неща трябва да се подредат и разбрах. Това ще бъде реализирано съвсем скоро като отговор. Защо не бе защитена от БНР една по-висока субсидия? Във вашата концепция казвате, че обемът от работа е увеличен, разработвате нови канали, сайтовете са една допълнителна дейност. Аз съм човек реалист. 2020 година парите са дадени. Няма как да изискаме по-висока субсидия. Има идеи вече да се променят нещата. Защо БНР не успява да защити по-висока субсидия? Има ли нещо в радиото, което не е свършено добре? Което трябва да се промени. Според вас има ли едно количествено натрупване на програми, на съдържания за сметка на висококачествена така продукция? Може би липса на реформи по-съществени? Липса на реформи и ясно поставяне на цели. Коя е най-важната цел за вас като приоритети? Защото концепцията е с много намерения и цели. Това е добре. Но очевидно за всички нас е, че няма пари за всичко. От къде ще вземете, за да дадете на друго, ще оптимизирате, ще търсите собствени приходи допълнителни? И кое се пак ще бъде главният приоритет? Ще търсим собствени приходи допълнително. Има заявени за това желания. Аз обясних в началото, че много лесно може да се поизчистят някои неща. Това е заложено в концепцията. Може да се откажем от някои дейности, които програма Христо Ботев примерно прави, и да развиеме други, които няма да костват никакво повишаване на бюджета, напротив, точно обратното. Тя трябва да бъде по-дискусионна програма и съвършено друго положение трябва да се развива там. Недобре изчистени желания и ясни цели. Това е за мен. Когато нямаш ясна цел, не знаеш как да си поискаш да ти дадат пари за това. Обикновено не става пазар, а има само някакво чукане на врати и никой не те чува. На мен лично много ми допада във вашата концепция идеята за радиотеатър, радиочетене, въобще това директно предоставяне на културни програми от обществената медия. Мисля, че е изцяло в унисон с обществената функция. Какво е финансовото измерение? Това скъпа дейност ли е? Може не, да това е правено. Какви срокове това да се възстанови? Това е правено и просто ще бъде възстановено.
след един разговор с всички служители на програма Христо Ботев. Защото как може да се прави такова хубаво нещо и изведнъж това отпадна. И как така отпадна при положение и се разви друго радиороман, който е в събота започва 4-5 човека вяло нещо да пишат, следващата събота го продължават, следващата събота пак го продължават, още то му се дири, изгубва дирията за цялата работа. Радиочетенето е много интересно, защото тук младата аудитория предпочита да слуша вместо да чете. Това е една ниша. Точно така. Също така по отношение на Радио София, аз също смятам, че не е добра посоката на чисто младежка програма, изключително голяма конкуренция в София от всички възможни радиа, чиято целева аудитория са младите хора, по-скоро регионалните проблеми и доколкото разбирам, така вашата визия БНР е алтернатива на търговските, на комерциалните радиа в силната обществена мисия. Да, но алтернатива, точно така, това е най-точната дума. Не с модернизирането, да, с усъвременяването, да. Но алтернатива, а не по-скоро пряка конкуренция, договане на... Да. И да се освободят, примерно, програма Христо Ботев от силното влияние, че трябва да работят като Хоризонт. Те не са такава програма. Да няма дублиране. Да. Хоризонт е съвършено друго нещо. Това е лицето на радиото. Там нещата стават по друг начин и информират по друг начин. Общо взето в Хоризонт се задават правилните въпроси. Ние за това сме все още, хората имат доверие към нашото радио и заради програма Хоризонт. Христо Ботев трябва да бъде дискусионна програма, тя трябва да се прави от хората, които се канат дори на философски теми, и на културни, и на музикални, да се дискутира, да има човек, докато слуша нещо, какво да научи. Да се поднася под такава форма, че да се разбере от аудиторията. Тя не трябва да се приличва на Хоризонт. Аз затова съм писал в концепцията, че до някъде изчистването на отделните линии ограничават творческото развитие на програма Христо Ботев. Мога да кажа и с прост пример. Например, какво имам предвид? Голяма дискусия стана за филма Чернобил, сериал. Нали? Смисъл, така, това нещо можеше в Христо Ботев всеки ден да се дискутира, докато не се изчерпи темата. Могат да участват и историци, могат да участват всякакви хора. Просто обяснявам с конкретен пример какво ми е идеята. Може да не е Чернобил, може да е определена книга, може да е определен филм, друг и така нататък. Въпросът е това да се разнищи. И това е ролята на общественото радио. Извинявам се, че ви прекъсна. Да. Как ще измервате резултатите, ефекта? Това е важно и при бюджетиране, и при определяне на трудови възнаграждения. Изключително важно. Повече обем работа, повече количество, повече програма, качествени критерии, обществената мисия, доколко е изпълнена обратната връзка. Точно как? Така. Кои са критериите и как обективно ще ги измервате на база реални данни? ДМС, допълнително материално стимулиране, не се раздава за присъствие в радиото. Това е голяма грешка. Критерия е от хората, които примерно ще подбера за директори на Христо Ботев и на Хоризонт, ако ми се даде тази възможност, разбира се, които не да следят хората кога идват на работа и колко часа стоят, а определен начин на как да кажа, да осмислят това, което представят колегите. Какво е качеството на това, което те представят и как го представят. Ефекта от това нещо може да се разбере с социологически проучвания, разбира се, но това е много скъпо. За да са качествени социологическите проучвания е много скъпо и тежи върху бюджет. Има варианти и критерии, ако това успеем да го разшириме, да се качва в интернет, там е по-евтино, можеш някакси да се ориентираш по-бързо, колко хора са заинтригувани от това предаване или тази програма. Важна е слушаемостта за вас също, рейтинг е важен. Разбира се, за... Нищо, че е обществена да. Функция. Но преди всичко е по-важно това да стои сериозно, тежко и хората, доверието, което имат те сега 31%, да се дигне. Това е по-важно за мен. И с по-сериозни неща, не да
вървиме по ръба на провала към олекотяване. Още малко да се ориентирам. Дадохте пример с Радио Варна и Благоевград, как допринасят към бюджета на БНР със своите инициативи и концерти. Това после отразява ли се в техните бюджети, в бюджетирането по звена и програми? Много остро се постави този въпрос. Отразява ли се тези добри резултати? Или върви така едно... Отразява се, разбира се, тези имат доста добро ДМС. Но въпросът е, че... Бюджет по... за програми. Да, разбрах. Те се умяват и доста добри допълнителни средства да докарат. Които остават при тях да ги Но те се разпределят еднакво за всички по еднакъв начин на всички регионални радиостанции, за да е справедливо. Мисля, че това нещо може би трябва да се промени. За сега, като временно изпълняваш длъжността, не исках да се намесвам точно в нещо, което е така рано, но явно ще се наложи. Последен въпрос. Според вас, какви са най-наложителните промени в закона за радиото и телевизията, ако имате такова виждане и искате да го споделите с нас? Аз съм съгласен с това и смятам, че това е най-разумното решение да се отделят пари от брутния вътрешен продукт на страната. 1,5 мисля, че беше промила. През годините, дори съм участвал в такива дебати, бяха непрекъснато дали да е както при Чехия от поклуците да се прави наставка, дали да е както при гърците. Няма значение, ако откриваш заведение, ти си плащаш отделно за музика, радио и телевизия. Няма значение дали си пуснал въобще радио, телевизия или... И единственият начин, който за радиото е добър, е това предложение, което е 1,5 от брутният вътрешен продукт. Това вече се развива, зависи от този брутен вътрешен продукт, т.е. зависи от всички граждани на страната и тяхната работа. Моля. Благодаря, госпожо Димитрова. Госпожо Еленова, заповядайте. Благодаря, председател. Господин Митов, благодаря ви за концепцията, благодаря ви за това участие в конкурса. Вие сте от хората, за които това е първо такова участие. Второ. Второ. Аз тогава не съм в... И може би исках да извадя на преден план на нашата роля, защото смятах, че ние ви мотивирахме да стигнем днес до тази среща. То прозвуча, да, не е много хубаво да отстрема. Много се извинявам, не съм имал това предвид сега, както го мисля. Аз ще продължа с смешките и ще кажа, че предполагам, че това беше лапсус, когато казахте, че в Хоризонт се задават правилните въпроси. Не, хората слушат, защото чуват правилните въпроси по Хоризонт. Така смятам аз, това е лично мое мнение и го казах. Слушат радио и слушат главно Хоризонт. Искам да кажете, че те чуват своите въпроси, защото правилните въпроси аз лично натоварвам с някаква друга атмосфера. Аз лично не, аз говоря само за журналистическия труд, главно и само това. Добре. Започвам с моите въпроси. Аз имам два основни базисни, след което ще мина по концепцията и това, което не ми е станало достатъчно ясно, ще вярвам, че ще го продължите и ще ми го разясните. Тази наша среща ние очакваме вашите гаранции, вашите на кандидатите, имам предвид. Всички имате задължителна част финансова обосновка и тя във вашата концепция е относително ясна, но моля ви, продължете. Какви гаранции давате за финансовата стабилност, с който проблем вие във всички случаи ще се сблъскате? И както казахте, вие вече сте се сблъскал, защото
такава е вашата съдба в Българското национално радио, че имате вече 3 години опит като 3 месеца временно изпълняваш тази длъжност. Какви са ангажиментите, които поемате за цялостната стабилност на системата? По-късно ще чуете въпроси, които председателя ще зададе за целият този диапазон, който се получава финансов между програми, между регионални, между отделни структури. И това не е от през последните 3 месеца, това не е от последният генерален директор, дори не е от предпоследния. Можем да върнем поне повече от 10 години назад този проблем. Това е една така яма, която става, се превръща в едно бедствие за общественото радио, за да стигнем до 2019 година, 2020 и тези чести избори. Другата тема, която е важна за мен и вашите гаранции, е несвободата на словото. Такава съществува в демократична държава. Вашите гаранции за свободата на медията, особено на фона на случилото се пред няколко месеца, в каква посока смятате, че трябва да се развива общественото радио и под каква форма ще закриляте ненамесата в редакционната политика? Как разбирате тази ненамеса от страна на менеджерското ядро? Въпросът за управителния съвет вие отговорихте. За мен беше удовлетворителен отговора. Дори отчитам един плюс, защото уважавам хора, които отчитат и собствените си грешки в сложни ситуации. Така, коментирате гарантиране на редакционна независимост в вашата концепция. За мен е важна темата, която засягате, обратната връзка с аудиторията. Как я виждате тази обратна връзка? Как ще се случва тя? С изследвания на обществено мнение? Сигурно имате и някакви други варианти, които аз не зная. Казвате да извадим програмата, става въпрос за Хоризонт, програмата от стереотипите на механичното възпроизвеждане. Как? Отново бих искала малко да продължите въпроса. Как? Вие казахте, че имате една болка Радио България. Предполагам, знаете, че тя е наша обща. Да, да. И за мен е важно в крайна сметка отново тук да заявите и да дадете своите гаранции. В крайна сметка какво ще се случи с Радио България? В крайна сметка какво ще се случи с Бинар? Тези два пункта за мен са изключително важни. Аз съм отстоявала тяхното присъствие, техния статут. Въпреки изключително подробния анализ, който имате относно Бинар в концепцията си, въпросът като че ли остава в крайна сметка. Разбира се, частта за архивите е високо съвременна и креативно разработена, но там ние разчитаме много. За финал ще задам нещо, което не го разбрах. Трябва да бъде изграден каталог на радиопрограми, който не само да подпомага слушателите, но източник и на финансиране. Там бихте ли продължили, за да не си задавам сама въпросите? Благодаря ви. По отношение на свободата на словото и свободата на медията, аз затова тук се получи разминаване, тъй като смятам до ден днешен, че в голямата си част по Хоризонт се задават правилните въпроси и докато не се получи отговор, това напоследък се наблюдава в неделя 150,
събеседника не си отива от предаването. Аз говоря в случая за свобода на словото, а не свободия на словото, и говоря единствено и само изявата на колегите като журналисти. И само като журналисти. Тоест, това влагам в... може би за това все още към Националното радио има доверие. Може би това нещо трябва да се прецизира и в програма Христо Ботев, без да се нарушава програмата, схема на програма Христо Ботев, т.е. да не се влия от хоризонт. Това имах предвид. Разбира се, през годините имаше, винаги е имало, и това не е от сега, и от преди, и от попреди, и от, как да го кажа, и по времето, което беше социализъма, и след това винаги се съобаждали и са правили опити да се намесват в редакционната политика. Даже и по царско време е било така. Създаден е цял радио допълнително. Тъй като съм завършил радиожурналистика и затова го знам, съм го изучавал. Допълнително цяло радио, за да влияе върху националното радио, т.е. да измесни ролята на националното радио. Дори и тогава националното радио е било един остров на свободата. На свободата на словото и на и отстоявало интересите си, независимо от всякакви превратности на времето. Обратната връзка, споменах за нещо, което е голяма болка. Много е са скъпи изследванията социологическите, за да са качествени. Социологическите агенции не искат да ги правят за радио, те трябва да върват с пакет заедно с телевизия и радио, за да изкарат по-добри пари. Съвсем логично е, и когато само радиото поиска да се направи такова нещо и се намери социологическа агенция, тя да поиска повече пари. И някак си не се получава за парите, които радиото е склонно да отдели, правилния поглед върху слушаемостта, и особено за регионалните радиостанции. Аз единствената ми идея, която е обаче не най-удачната, защото без социологически проучвания нищо не се получава, тук ако съзнавам, за обратна връзка, е това да се следи по интернет по някакъв начин. И това е единственото, което за сега виждам решение, и то по-ефтино решение, защото това тежи на бюджет. Социологическите проучвания е доста сериозно. Още повече ще трябва да имаме да отделяме бюджет за авторски права и за продуцентски и изпълнителски. Механично възпроизвеждане, това беше за обратната връзка ли беше? За хоризонт мисля, че беше това. Казвате, трябва да се извадим програмата от стереотипите на механичното възпроизвеждане на едни и същи говорители по различни обществени теми. Не разбрах какво съм си записал. Да. Загуби се жанровото разнообразие. Много са малко колегите, които могат да коментират темите, които се коментират, а се канат външни хора. Външните хора също се изчерпват, като едни и същи ходят. Това ограничава само по себе си работата. Трябва да се... Преди имаше различни жанрове, коментатори, и всякакви специалисти вътре в радиото, особено в програма Хоризонт, които можеха да коментират проблемите на Близкия изток, сега на Европейския съюз. Айде за Брекзит имаме прекрасен кореспондент, който си е в Лондон, Веско Бонов, но някак си ми липсва това жанрово разнообразие. И това съм го фокусирал и може би в такова по-общо изречение, в каквото се е получило на концепцията. Ние особено трябва да следиме
проблемите в Македония, които ставаме. Специалиста, който е по това, той е програмен директор в момента и ще се пенсионира всеки момент. За нас е важно, в смисъл говоря за колегите от радиото, че това трябва да се има по-широк поглед. И не само. Важни са ни и поне стана дума за Радио България, важни са ни българите в чужбина, в Молдова, в Украина, в Македония, в Сърбия. Тоест, не са само западните покрайнини. И Радио България трябва да... Аз така загатнах. За мен е по-важно посоката. Може би трябва да дам пример. Имаме предавател, за който отиват 1,2 милиона на средни вълни. Така ги плащаме, по който се излъчва хоризонт на средни вълни. Обаче този предавател не достига до всички точки, до които бихме искали. Може би той трябва да бъде насочен повече и към Македония. А за пример блестящ... Мислиш, че го закриват. А, моля? Изтръпнах, помислих, че го закриват. О, не, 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 не. Напротив, ако има хубави неща, ще да дам прекрасен пример Унгария. Унгария, например, си използва предавател, точно такъв предавател за средни вълни и доста сериозна доста сериозно развива информационните си неща спрямо унгарците в Украина, спрямо унгарците в Молдова, в тази част, където е, и в Румъния. Но за това трябва да се отделят допълнително средства, иначе няма как да стане. Това е, които не са предвидени в сегашния бюджет. Това е блестящ пример за добре свършена работа. Особено унгарския предавател. Аз за това го давам като пример за... Ние трябва, нашия предавател, да развива по-сериозно самото съдържание. И може би, но това е много далечен етап на средни вълни, така да се прави... Какво се случва? Да се направи... Падна ми телефона. Така да се направят предаванията, дори и предаванията за чужбина, че да могат да се разработва добре и в тази посока. Но през 2020 година предаване за чужбина, Радио България трябва да се развива в интернет за мен. Няма как да се развива по друг начин. Бинар. Бинар не е хубаво да стои в Радио София, както го преместиха, неясно за мен защо. Той си беше отделна редакция и се развиваше самостоятелно и трябваше да се развива, ако бяха се закупили някои машинки и не само камери и други неща, и да се развива в помощ на останалите програми. До някъде това се изпълнява, като се снимат, не знам все още снимат ли се в Радио България концертите, мисля, че да, и се излъчват в интернет точно така. Класическата музика е изключително приятно нещо, независимо, че няма достатъчно зрители за това, тъй като аудиторията е друга възрастова група, особено на класическата. Но са така в последните години тенденцията, че се започне да се появяват и по-млади хора. И не винаги могат да отидат всички на концерт Радио България, така като се излъчва и колкото е да е странно по телефона, като го гледаш, аз самия лично гледам. Ме шегуваха, че аз съм един от тримата зрители на това нещо, но това трябва да се развива. За мен е правилно, това е ролята на общественото радио. Не трябва да се комерциализира, трябва да набляга върху развитието на по-сериозните неща, тези, които имат значение за държавата като култура, като информация, и като поднасяне на материала, може би като сериозност на това, което те поднасят. Архивите, каталог на програми, това е единствено в... Това е една банка. То за този каталог, по принцип, аз имам предвид... Може би не съм го написал много ясно, две неща. Едното беше за архивирането на сайта да говоря,
А другото е за каталог от данни, които, както създадох архивният сайт, там да събират данни, банка от данни, където да, ако някой иска да следи от чужбини да си купи нещо, както имах случай на продажба на продуцентски права, на записи през 70-те години от научни работници. И той иска да го чуе това нещо преди това, да знае дали пише труд за определен изпълнител или, да, повече случаи бяха на изпълнител, и композитори, които той е чул, намира по някакъв начин, че са в националното радио. Единият път беше от сайта, беше разбрал, че има такива записи. И веднага поръча 4-5 и 6 неща. Професура защитаваше човека от Австрия. Страшно е сложен процес. Първо, докато се намерят тези неща, т.е. да ги, той да ги чуе дали това му трябва или нещо друго. И такава банка, която да се загатва. Не е задължително да е в хубаво качество, просто като информация и звуково да излиза някакъв линк от 10 секунди. Защото пък тогава и се плащат авторски права и вече други неща. Колкото за информация, но това е много дълъг процес и бавен. Но това е, беше огромното желание. Мисля, че колегите ще го развият. Няма да ги оставя поне така сега. Много е важно да, да правим неща, които всички себе уважаващи си обществени радио по света правят. Добре. Изчерпани всички въпроси, споделено. Сигурно не са изчерпани, но за момента благодаря, госпожа Владимирова, благодаря ви, господин Митов. Господин Митов, благодаря ви, че се включихте в конкурса. Преди, след като запознах с концепциите на всички кандидати, си направих труда отново да изчета цялата преписка по казуса с радиото, която започна през септември. Всички от тези позиции, становища и коментари, които дойдоха в СЕМИ, вие ги нарекохте воюващите, но така или иначе, вашите колеги изразяваха своето мнение. В общи линии, според мен, там има две линии. Два факта, които притесняват колегите ви. От една страна, това е въпроса, който пристигна вчера и при нас от радиото, който е свързан с дисбалансите в заплащането. Него ще задам във времето за въпроси, както сме се уточнили. Другата линия е свързана с това, че като че ли остава едно впечатление, че има по ниско оценени програми. Вие сте дългогодишен журналист в Христо Ботев. Има ли усещане в Ботев, че не е дооценена програмата, че за нея не е направено всичко необходимо, така че тя да има свой облик, свой формат, не само във вашата концепция, но и в концепциите на останалите кандидати, се среща едно желание за преформатиране на програмата, за изясняване на нейния профил. У хората, които ни писаха, се усеща като че ли една горчивина, че Христо Ботев е подценена програма. Такова усещане, като че ли се създава и по отношение на музикалните състави. И въпросът, който задавам на всички кандидати, какво е вашето лично виждане относно обществената мисия и мисията на Националното радио? Да. Не за обществената мисия говори, да, но пак ще кажа нещо още, да. Съгласен съм, че има дисбаланс с заплащанията. До някъде това може да се оправи, като се седнеме в тези комисии, деца му ги, да, и с профсъюзите да разгледаме сериозно. Но в повечето случаи дисбаланс е и получен от някакси некоректно преразпределяне на средствата. Всеки ръководител, когато е идвал, по-близките до него получават едни премии, а пък тези, които са му пред очите или приятели, не знам точно как да се израза, а останалите изразно остават ощетени. В повечето случаи е така. Нали,
Даже видях какви премии съм получавал сега. Аз не съм обръщал внимание отпреди спрямо другите началници. Много е забавна сумата моята в сравнение с тяхната. Абсолютно съм откровен. Тук не се сърдя. Абсолютно ми е безразлично. Почти не съм и разбрал. Тези дисбаланси могат да се оправят, когато седнем повече хора да ги дискутираме и да които имаме право за това. Смисъл бюджет, аз, бюджет, икономически директор и шефа на човешки ресурси. Друг начин няма. И управителния съвет. Така може да се оправи дисбалансът на плащата. Разбира се, отделните дирекции и отделните директори трябва да положат усилия да ни помогнат, както е случая с Пловдив. Сега ние чакаме от тях да направят анализ на дейността си, за да разбереме ние защо в рамките на 3 години при тях катастрофално пада ДМС-то от 30% и нещо до, на 8 от 2017 година. Те трябва да ни предложат един смислен анализ на това, което така, че първата стъпка е направена. Всъщност тя е третата. Първата беше аз отидох да говоря с тях, втората беше те дойдоха да говорят с нас и това вече е третата стъпка за разговори, за управление на заплатите. И ако те искат да техните заплати да се увеличат. Там е много висок ценз, между другото, в Пловдив, и като работа, и като журналисти. И другото е, че ние ако мислим за тях, трябва да мислим и за останалите регионални радиостанции. Тоест не можем само в Пловдив, ако решим да оправяме, защото средната брутна работна заплата е еднаква навсякъде и тя е много висок процент. От София до Радио Варна и така. Христо Ботев е с ясен профил. Той от години не е променян. Просто опитът да се промени, може да бъде по-атрактивен. Може би му развалиха идеята, че профилът е ясен и е станал неясен. Аз много държа, както и насякъде уважаващите себе си обществени радиостанции по света, там да има сериозни дискусии. Говоря за сериозни дискусии, ако ще участвам в предаването, за да бъда по-конкретен, това да е само разговор, повече хора да се канят, по-широк кръг, не и същи, които да гледат един или друг, или философски, или културен, или литературен, или музикален явление, проблем, или течение. Може би това е начинът, по който да се изясни профила на програма Христо Ботев. Той беше такъв. Защо се развали, не знам. Но трябва да се оправи. Там има прекрасни предавания и до ден днешен, които съществуват някъде като под сурдинка или просто съществуват. Аз се наблегна на други, които за мен нямат никакъв смисъл. Тоест, това е някакво влияние от години, не от сега, не от 2017, от по-преди. Мога да бъда конкретен и да кажа защо програма Христо Ботев трябва да развива сутрешен блок. Абсолютно никакъв смисъл няма. При положение, че си имах сутрешен блок по хоризонта, може отделни предавания, които са с малко по-лека насоченост, класическа музика рано сутрин или нещо такова, да се развива по друг начин. Тази линия, каквато има в хоризонт, не би трябвало да се спазва в Христо Ботев. Това е за мен като някакво решение. И мисля, че ще успея да се разбера с колегите от Ботев, това нещо да се поправи. Ако било развалено. Да. Музикалните състави. Музикалните състави. Аз мисля, че съм написал, трябва да се търсят и други форми на изява. Да се излиза само от Радио България, може би на повече места. Да се търсят варианти за по-широко представяне на нашите музикални състави извън радиото. Не е невъзможно. Въпрос е менеджмента. Въпрос на менеджмента е и нещо, което е винаги ни пречи и до ден днешен, оповестяването на едно или друго събитие. Някакси, ако ние сме готови с едно прекрасно събитие, по същото време и операта правите или
някой друг от музикалните и някакси се блъскат и хората и без това не е голямата аудитория се чуди на кое събитие да отиде. Но това не е вина на никого, това е просто, може би, трябва да се седне на маста и да се правят една прогноза за музикалния репертуар, как да се развива и къде, в кои дни. Но задължително музикалните състави трябва да търсят и други форми на изява и да правят повече записи. Не, че те не са достатъчни, до сега има доста добро количество, най-добре са симфонични оркестър, правят записи, но трябва да има повече изяви на тези музикални състави. Мога да дам за пример, ако всичко върви добре, имаме хор на Радио Децата, които на бабин ден ще ходят да пеят в майчин дом. И сме го измислили, така че да е това да бъде ефективно. Пари няма да се изкарат, но има друг вариант на платформата, по което може да се това да стане приемливо и за двете. Може би трябва да се търсят и такива други форми на и обществената мисия ясна каква трябва да бъде. Аз поне за така, продължавам да обществените радиа, в частност нашето радио национално, по принцип те трябва да наблягат повече и на сериозното обясняване на големите проблеми, а не да бъде само като афиш някакъв и така. Не казвам, че се прави така, но да се разяснява по-сериозно социалните явления и процеси, които се развиват в нашата държава. И, примерно, аз в концепт съм написал, в регионалните радиостанции да се обърна това голямо внимание на проблемите на обикновения човек. Те някак си остава страни. Тоест, вие смятате, че трябва да се предефинира обществената мисия? Не, не бих искал да се предефинира. Може би това е към допълнение към останалата част на обществената мисия. Нищо повече. Тя обществената мисия се изчиства с работа и добро поднасяне на материал. Доколкото разбирам, формата на финансиране, която вие считате за удачна за обществената медия, е процент от брутния вътрешен продукт. Като обществената медия запазва възможността да ползва реклами, спонсорство и така нататък. Да, с откъм реклами, рекламният пазар за радиото не е много добър. Той намаля. Рекламата, когато е чисто комерциална и се рекламира или някаква майонеза и нещо, не е хубаво тя да се появява по сериозни предавания около ниви, дискусионни и така нататък. Може би преразпределение това на преразпределение на рекламното на времето, което трябва да се появява. Трябва да се наблегне повече на спонсорски по проекти, по по-големи проекти и от Европейския съюз, ако щете, да търсиме допълнителни възможности за финансиране. Радиото няма много възможности за реклама. Тази година все по-зле и по-зле отиват нещата. Не виждам, но може да се развие, например, рекламата в интернет, но не на основната, на основния портал, а някакси в подкастовете или в другите такова, защото това дразни, когато отваряш и четеш и някакви цветни реклами, които се набиват в очи. Може да се наблегне, както на времето аз опитах да направя, за в Радио Бинар да бъде това нещо, но не да бъде в рекламата в интернет е по-евтина и повече може да се между другото сайта в Радио Пловдив тръгна точно заради това, защото губят от реклама. Те го бяха спрели от две седмици да работи, но сега го пускат, защото губят от реклама, ако не го пускат. Отказват се рекламодатели, да. Дали споделяте моето разбиране, че именно генералният директор е гарант за финансовата стабилност и редакционната независимост на обществената медия? Да. Благодаря ви. С това моите въпроси са изчерпани. Госпожо Жотева, заповядайте.
Колегите от Свободно слово от радиото са задали правилния въпрос за вътрешното разпределение на средствата, но това не значи, че аз не мога да питам, нали? Така. Получавате ли хонорари в радиото? Да. Защо? Защото това е даденост и е даденост отдавна. И аз сега не мога да го променя, т.е. не знам как още, но мисля да търсим вариант за това. Ама и от друга страна се чувствам като всеки генерален директор, който казва, идва и казва, не е правилно да се имаме хонорари. Всеки един, да. Не само тези, с които сме разговаряли, но и тези, с които много преди нас са говорили. Всеки казва, че трябва да се промени вътрешния модел. Значи ти каза преди малко да седнем и да ги дискутираме. Според мен съсядане и с дискутиране може само да се започне една реформа за вътрешното разпределение на средствата. Не просто да се дискутира и да кажем, ще видим какво ще направим. Доколко е вярно, че бюджета на Хоризонт за хонорари всяка година се превишава? Не е вярно. Не е ли? Не. Okay. Даже остатък има сега, който да. Върна го в бюджета. Общия. Разбирам. Да. Ако средствата, които се дават за хонорари в радиото и явно се... Защото цялото напрежение в радиото, никой не може да му убеди в противното, идва от лошото разпределение на средствата и има хора, които са изключително фаворизирани и привилегировани, за разлика от други, които също работят. Това е едно. И второто е, че има хора, на които също се допуска да бъдат едновременно и водещи репортери, което за мен е абсолютно недопустимо. Казвам го, защото съм работила в БНТ, където нито има водещи репортери едновременно, нито има ДМС-та и хонорари едновременно. В смисъл, това е само в БНР. И... Как едновременно? Те по-отделно се дават, не наведнъж. Не. Едновременно се изплащат заплати за труда, който се полага, хонорари, незнайно защо, и ДМС-то, нали, допълнително материално стимулиране. В този смисъл се дават едновременно три типа средства. Нещо, което в БНТ отдавна не е така. Да, това е така, е, но е някаква придобивка, но не съм сигурен, че и има хора, които работят и получават добри хонорари. Има и на други места, не само за Хоризонт, аз разбирам какво визирате. Има и в Ботев, които също добре работят и получават добри хонорари, само че не се шуми много за тях и така. Да, разбирам. Аз не знам въпрос за кои хонорари се шуми, просто питам. Има огромна разлика в заплащането. Ами всичко зависи от... това как се върши работата и оценката за критерии за тази работа, което аз ще се опитам, обясних, че ДМС не трябва да се раздава за присъствие в радиото. Това е. Така е раздавано до сега. И тук съм склонен да си сменям мнението и т.е. да обясних защо не ми харесва това. Трябва да се дава допълнително материално стимулиране. То е предвидено за добре свършена работа. А хонорарите за какво са тогава? Едното е към заплати, другото е към отделно, допълнително. Добре. Много добър въпрос, обаче благодаря. Аз мога да отговоря, понеже такъв ми е характера. Да, не е смисъл, няма какво да обещавам, че ги вкарам заплатите или това. Не знае какво да ги правят тези хонорари. В интерес на истината може да се опитаме да... някакси се измисли. Всяка година, когато се сменят генералните директори, заблюдавам следното явление. Той го дава това на одита държавния, да отговорят на въпроса, дали е правилно и е законно. Чакаме 3 години, изтича мандата на генералния директор и идва отговор, който половинчато се е обикновено, че не е много законно, но действайте. Следващия, който идва, пак го прави същото нещо. И аз не знам как изобщо може това нещо да се промени, ако
Ако... Началото да седнем и да ги дискутираме, аз както тези... каза, съм съгласна. Да, това е само началото. Аз говоря за тези дискусии, обаче след такава дискусия веднага да излезе решение. Тоест няма да дискутираме 5-6 дена подред или един месец. Тоест събираме се специално за това и докато не приемем решение, тогава тя не спира дискусията. Може да трябва 3 часа, може и 4, но трябва да има решение. Ответен удар, завършеност някаква. Няма смисъл да се губи повече време. Каквото се изчисти за това време, добро или зло, трябва да се вземе. Това ми е моята идея. Нищо повече. Да, благодаря. И просто да кажа, че положително приемам идеята регионалните центрове също да бъдат включени в тази финансова нова финансова регулация, която се надявам все още да сме в СЕМ, за да я видим. Благодаря. Моля. Започва частта с журналистическите въпроси. Въпросите, които са от синдикат Свободно слово, вече ги дискутирахме. Аз ще ги задам, защото така уточнихме в началото. Готови ли сте да формулирате ясни и общовалидни правила на заплащането в БНР, така че да бъдат преодолени дисбалансите на всички нива, както между отделните програми на БНР, национални и регионални, така и между звената в тях? Ако бъдете избран, бихте ли започнали работа в тази посока веднага и в името на прозрачността бихте ли поканили представители на всички национални и регионални програми, в това число и на синдикатите, за да бъде изработена една дългосрочна и справедлива система за финансиране на работещите в БНР? Да, аз вече го казах в известен смисъл. Не само държа да бъдат поканени, и в това нещо се включват и пълномощници. Има звена, които никой не ги представлява. Обясних кои са тези звена, Даша. Разчитам, че това ще бъде и ангажимент, който всеки от кандидатите тук ще поеме или съответно няма да поеме, защото наистина не за първи път в тази зала се поставя този въпрос и до сега не се случват нещата. Има ли колеги от Националното радио въпроси? Да. Добре, само молбата ми е бързи въпроси, за да остане време за отговорите. Десислава Семковска, Радио България. Споменахте за предавателя на средни вълни, което е чудесно за продукцията на Радио България на български език. Какви начини за разпространение предвиждате за програмите на останалите 9 чужди език? Само в интернет, казах го, и на български. За сега единственото реално и единственото решение. Само в интернет. Няма... как изобщо да се разпространява на средни вълни продукцията на Радио България в момента. Това са много пари и единственото, което мога да кажа твърдо и ще го защитам, това ми пише и в концепцията, е интернет. Единственото излъчване на живо е, знаеш, в турска редакция. Господин Митов, от името на музикалните състави искам да ви задам въпроса, тъй като представлявам голяма част от тях. Дарина Григорова, Радио Сдружение Подкрепа. Вие споменахте, че ще се засили участието на музикалните състави, записите и така нататък. Предвиждате ли също и някаква практика с посещение в различните регионални радиостанции, както е било и преди това? Как го виждате това участие? Да, аз казах и други видове изяви. Някъде прекрасен пример е, че може да се работи, когато имаш студио и го организираш, както Радио Благоевград и Радио Варна. Или по друг начин може да се излезе и да се организират съвместни проекти. Сега, между другото, имаме съвместни проекти с военния радиохор. Много симпатични неща се получават. С военния състав, извинявам се, не радиохор, военния радиохор, да, грешката е моя. Трябва да се изнася повече извън радиото. Радиото от Студио 1 е прекрасно място за запис, за звукозапис. Изявите трябва да се търсят варианти, освен записите, които се правят. Това е моят отговор, да. Елица Доцева, КНСБ. Господин Митов, наложи се през вашия така престой в радиото да работиме заедно.
получи се. Искам да ви кажа, че ние от ДМС-то в този си модел не сме се отказали, държахме да бъде в такава форма, защото за момента това е единственото справедливо разпределение на доходите на хората. Докато съществува порочната практика за едно и също нещо да се получава щат, хонорар, допълнителни споразумения, за което сме говорили, нещата ще бъдат критични. Затова много бихме искали, чухме във вашата концепция, че се наемате с промяна на длъжностните характеристики там, където е необходимо актуализирането им, както и в промяна на цялата порочна система на плащане до сега. Благодаря. Благодаря и аз. Тук аз не виждам какво да отговарям. Да. Да. Програма Христо Ботев. Може би съм изпуснала тази част, тъй като дойдох малко по-късно. Последният мандат, който беше на господин Велев, като че ли забравихме радиото за какво служи и че то се прави от хора. Правиха се ремонти, смениха се фирми и така нататък. По-ниско морала, имам предвид мотивировката на хората, атмосферата не е била никога в радиото. И затова въпросът ми е за кадрите в радиото. Защото радио се прави от хора, от качествени хора. Ще има ли яснота по звена, колко хора в какви звена работят? Защото на нас ни се пеят едни песни, че администрацията въобще не е голяма, а ние виждаме как изчезват хората от работещите звена, хората, които правят програмите, а състава общия на радиото не намалява. И това е от много отдавна. Това е въпросът ми. Ами, той намалява, ама поради тази причина имаме добро ДМС в София. 60 щатни бройки са празни. Да, на Кълпак точно така. Иначе това нещо ще се изчисти, разбира се. Аз разбирам Венета, от години се познаваме, знам нейната болка. До някъде аз не съм говорил за споделена инвестиция. Има академия, радиоакадемия. И може би ще направим и още нещо, не знам, макар че за мен радиоакадемията е достатъчно, където хората да се преквалифицират. Тоест да се търсят други форми и така да се оправи това положение от липсата на кадри. Може би трябва да се обърнем повече внимание. Не случайно казах, че съм създал едно звено за метаданни. А това е една много трудна работа, много пипкава, много такова, но за това също се изисква да разбираш и да може да го направиш. Не е бърз процес. И ще има нужда за напред, особено в частта интернет, нужда от такива кадри. Там трябва да се оправят някои грешки, защото представянето на Христо Ботев в интернет трябва да се прави по друг начин. Добър ден, Илян Цветков, главен инженер в Българско национално радио. Както предполагам ви е известно, при нас единствено се изграждат технически кадри, които са в състояние да проектират, внедряват и поддържат съвременни радиообекти. Това е един много дълъг процес, изискващ голям ресурс от страна на радиото. И в тази връзка става ясно, че външна фирма не може да поддържа техниката в БНР. В същото време заплатите в дирекцията са близки до минимална работна заплата. При обявени конкурси за кадри се явяват кандидати, които се оттеглят при информация за заплатата. Младежи, които идват, трябва да се обучат минимум 5 години, които след това се преместват в други фирми с доста по-високо заплащане. И в момента дирекция техника се крепи от идеалисти, които са повечето, за съжаление, в предпенсионна възраст. Има спешна нужда от нови кадри, докато има кой още да ги обучава, все още кой да ги обучава. Има ли изход от тази ситуация и механизъм за постигане на адекватно заплащане? Благодаря. И аз благодаря на този въпрос. Разбира се, че трябва да има преразглеждане, аз обясних. Може би преразглеждане на длъжностните характеристики на работещите в дирекция техника.
Освен това, в последните години се направи едно изкуствено вкарване в дирекция техника на звукорежисьорите. Това е грешка за мене и само затлачи проблема. Те никога не са били в дирекция техника. Това не е ваша работа. А знам, че за хора, които са извикани от пенсия, за да помагат, както е телефониста на радиото, който е правил всички тия връзки. И скоро видях и бившия главен инженер, който също дойде да помага на ниво кабели или нещо, което е такова, да се оправят някакви връзки в радиото. Знам, че това е проблем и ще търсим вариант да го изчистиме по начин, по който да е приемлив за всички. И съм съгласен, че е ниско заплащането. Но бюджетът е толкова, той е даденост. Той няма... За 2020 няма как да го... Трябва да се преразпределят средства. Но не може да се открадва от Радио София, примерно, за да се дават на РРС-тата. Говоря глобално като радио, а не конкретно за Радио София. Да. Съюза на българските музикални танцови дейци към музикална къща за 30 секунди. Имаше искане от бившия генерален директор към финансово министерство за 25% увеличение на работните заплати на всички служители. Смятате ли го за справедливо? Защото от 8 години бюджетът, вие казахте, че е даденост, някакси примиренчески ми прозвуча това. От 8 години той не е променен, както се разбра. Това не е нормално, тъй като в това време инфлацията не е спряла. И във връзка с това, още един въпрос. Ще подкрепите ли евентуални наши протестни действия или ще ни заплашвате със съкращения, както някои други? Защото имам уверение от нашия председател, че ако не се премести въпроса от мъртва точка, първо искаме на най-високо ниво една среща с вас. Димитър Манолов, Павен Димитров, Почекански, другите колеги. А и ако също не даде резултат, ние излизаме на някакви протестни действия. А въобще няма примиренческо или някакво такова отношение. Отговарям на въпроса веднага. Аз съм реалист. Може би по-скоро съм ядосан, че не може да се промени нищо, но е факт, че не може да се промени. Бюджетът е даденост. Толкова. Няма как да се промени. Тия 25%, не знам кой ги беше обещал, но те изобщо не са влизали даже в концепцията на финансовия министър. Да. Искам да кажа, че това е, няма как да се промени. Дали ще има стачка или няма да има, или протест, или не знам какво. Това няма да промени нищо, за съжаление. И аз казах, че ще търсим други възможности и варианти, за да може да помогнем на хората да получават адекватни за целта заплати. Това е. Да. Ако няма други въпроси, с това изслушването на господин Антон Митов завърши.